אני חיה בישראל. מדי שנה אני מקבלת כרטיס ברכה לחג מסבתא שלי, שחיה בבולגריה. אני נוסעת עליה לראות אם אני מקבלת את אמונתה הנוצרית, ואם היא נוצצת כפי שאני מדמיינת אותה. בבית שסבא שלי בנה כל ימי חייו, ובו גם נפטר, נמצא מטמון, בחור בקיר, בעליית הגג. סרטי 8 מילימטר שבהם הוא תיעד את המשפחה מתחילת שנות ה-50. סוף 2007, חג המולד. אני נוסעת עם המצלמה שלי. Се кана да си купа едно такова специално. А то, которое в моей комнате, не хорошее? Ами, може би е хубаво него, да. Може би то трябваше. То Тонито го остави, аз не е мое, каза, че ми го оставя на мен. Като си събираше нещата. Виж как без да искам се получи кръс. Без да го очаквам. Това е, което в църквите слагат, дето така да мирише. И убива отрицателните. Или на времето, както хората са казвали, дявола бяга. От него. Даже има една поговорка. Бяга, вика, като дявол от тъмяна. Татко наш, който си на небесата, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Хлябът наш, който ни го даваш всеки ден, дай ни го и днес и прости нашите грехове, така както ние прощаваме на нашите длъжници, и ни избави от лукавия. Дай ни здраве, живот и мъдрост и дълги, спокойни старини. Дай на децата ми щастие и всичко, което те си пожелаят. Господи, бъди добър. Амин. Сега трябва по всички стаи да са мини, по всички ъгли.
Лошото да върви навън. Айде. Ще ми Господи прехвърли. Той винаги звъни на телефон. На следващия ден никой не звъни. На последващия ден пак никой не звъни. И аз започнах от тук да звъна. Ваньо, баща ти ни се обадил 2 дена. 3-ти ден старо. Аз веднага нещо ми става вътре. Викам, там става нещо, има нещо. И чак на следващия ден, сутринта, аз го събуждам, те там в оная стая бяха. Ваньо, телефона дава пак заето. Качвай се веднага на колата, никаква работа няма да отиваш, отивай в Брацигово, да видиш какво става. Всичко заключено. Той го блъска прозореца, от такова прозорче той скача, влиза вътре и вижда, че дядо се е парализирал и вече умира. Не може да се движи ни ръце, ни крака, ни глава. Само така гледа и нищо. Взема го на ръце. Дядо на ръце го носи, изкарва го от вратата навънка. Качва го на колата и пита неговия приятел къде е най-близката болница. Аз съм застанала до него и така го гала. И той изведнъж му дойде някаква сила и така силно ми стисна ръката, погледна ме и все. Край. Тогава аз звъна на телефона, обратно се връща Ваньо и ма взима мене, а дядо Петю го взеха със специална кола. Друга. Айде, Мирче. Бог да го прости, дядо. Не можахме вино да му залеем на гроба. Той обичаше толкова много вино. Още? Имало някакво момченце, много хубаво, то са го оставили там близки. Сколько му дадо? Не, 5 дни, 5 дена. Аз съм била на 37 години, на 38. Вечерта си легнах и разсъждавам. Колко хубаво би било да имам такова едно момченце, без да го рода, да си го взема. Как дядушката му? Първо той беше много против.
Аз на другия ден му казвам, той не е съгласен. Казва, как взимат тези, които не могат да раждат деца? Ти можеш. Да, мога, но сега в такова състояние не ми разрешава. Не мога да рода дете. Нещо вътрешно ми подсказваше, че трябва да имам момче. Не знам защо. И ние взехме изведнъж решение, само двамата. Аз като го видях, толкова да ми хареса. Беше едно хубаво бебе, така очичките му. Так вы никогда с ним не говорили об этом? Не. И не хотите, чтобы... Не. Смятам, че ще го разстроя. Така мисля. И после аз съм го приела вече като мой. Даже забравям. Има моменти, когато забравям. Просто забравих, че не съм го родил. Имахме много трудности. Много. Обаче аз устоявах. Не дадах да се разбере. Просто искала съм да му списта това, да не му създам. Не знам дали съм права. Може би трябвало. Тая възраст, когато е тинейджърската, когато още са децата неустановени така напълно, всичко е при тях много така буйни са, спонтанно. Аз съм се плашила да не би нещо да направи тогава. И пак сме забавили този разговор. След това дядо, като почина дядо, баща му, тогава вече пък никак не ми се искаше. И просто поех така аз. Да не чувства изведнъж загубата и на единия, и на другия. Да. Защото е много тежко за него. Да ти донесат пари за тази вила. Няма да стане тази работа. Никак няма. Трябва без пари да ядеш. Аз няма да ядам. Това нещо няма да стане. Аз живота на тати, дет си го даде, тази работа не може да стане. Или пък ти където си дал тук за този апартамент, пак няма да стане и ти си го даде за вилата, пак няма да стане. Добре, обричаш ма на бедност. На вечна гибел, да. Обричаш ма на бедност. Вие това се искаш да обрехте кажеш, от... че ме обричаш на бедност. Слушай, малко. Това е. Искаш ли да ти кажеш нещо друго? Тогава. Виж тук какъв календар красив имаш. Виж какво календар имаш. Слушай. Добре. Когато се наложи нещо за операция, аз ще търся другия Иван Патаклев да ми помогне той. Виж какво календар имаш. Разбрах, но да не ти е мъчно. Ти имаш деца, дет си ги изгледала и винаги може да имаш нужда в тях. Бих дал милиони за тебе. Аз не желая никого да направя. Не щеш, нали? Не искам никого. Не щеш. Това ти е грешката на тебе. Ти искаш да продаваш, да взимаш от магазин. Ми да, това, което е мое. И за какво? Това, което е мое, не то е мое. Твое. То не е само твое, ми е мое. И аз съм работил там. Ма не искам. Ма не искам. Аз искам да бъда горда. Добре, ма не искам. Си платила някакви разходи това, че не искам. А не, че вие да ти трябва да си горда, че искам го продавам. Децата, каквито и да са,